Тази година поднася редица трудности не само пред агробизнеса у нас. Предимството на земеделието е, че всеки ден е различен и ти помага да прилагаш различни решения, коментира Венелин Делгянски пред камерата ни. Въпреки това за него годината се оказа успешна, защото получава признание за работата си. За мен е гордост, понеже аз се занимавам от 20 години с земеделие, да не говоря, че преди това съм бил винаги на полето и съм следял отблизо събитията и нещата в агробизнеса в България. За мен е чест да бъда с народ от такива имена, където са имали наградата преди мен. Това е, колкото до годината, просто това е, моята година е 2021. По време на церемонията земеделският министър съобщи актуални новини за стратегическия план на страната ни. Работим усилено, почти на 80% сме готови с параметрите по втория стълб. За съжаление, там все още се очакват някои законодателни пакети, които трябва да бъдат предоставени от Европейската комисия, за да можем да ги включим в плана. И в тази връзка ние сме си поставили такива искания към Европейската комисия да действат по-оперативно в тази насока, да приемат готовите неща от нас, да ги разглеждат, да ги вършат с обележки и същевременно да ни изпращат своите изисквания, за да можем оперативно да работим, защото както и други страни членки, държави членки на Европейския съюз, изразиха опасения с това темпо, като нищо можем да отложим стратегически планове дори за напролет. Дори и да се случи това, аз вярвам, че няма да има някакви проблеми с това, но се надяваме да се включим в поставените срокове от Европейската комисия. Според него е необходимо елементи на стратегическия план да бъдат гласувани от следващото Народно събрание.